За мен е голяма чест да говоря от трибуната и искам само нещо да кажа. Национално обединение. Ето има лидери на протеста, има хора, има алтернатива тук, вижда се. И тя ти е страх. Аз съм просто един млад гражданин на тази държава, на 28 години. Невен Дорни се казвам, от младост, израснал съм в София и виждам какво се превърна държавата. Но мога да ви кажа още нещо, тя ги е страх и от европейския отвод, и от вас, от хората, защото хората избират управниците, нали така? Не управниците да избират хората! Не управниците да пишат законите! Има алтернатива за всички хора, които казват, че няма да има промяна, напротив, промяната идва. И това е показателно тяхния страх. Къде се изпокриха последните дни и месеци? Къде е Бойко? Къде е Геше? Нещо нямат медийни изявите. Вижте ги, що се страхуват от хората, от всички вас, които сте тук на площада. Благодаря ви. С последни думи ще кажа обединение. Никакъв страх, никакъв страх и от мега ред. Те са просто поръчкови изпълнители. Дори да пият, дори да натискат протестиращите, гражданите, не трябва да има страх. Народът винаги ще напелее и винаги ще изчисти тази шлака, която